Лека нощ в Виена на Мариус Габриел разказва за съдбата на Катя Комаровски, млада жена, която мечтае да стане лекар, но се озовава като гувернантка във Виена в началото на 20 век. Нейният живот се обърква, когато трябва да се грижи за дъщерята на богатия си работодател Тор, Гретхен, и да се справи с нейните проблеми. Двете се сближават, а все по-голямата близост към момичето я променя и разкрива нови страни на нейният характер. Катя се превръща в важна фигура в живота на Гретхен и се оказва в бурни събития, свързани с настъплението на Хитлер и Втората световна война. Когато Хитлер анексира Австрия, над страната се събират буреносни облаци. Тор е арестуван и на плещите на Катя ляга цялата отговорност за спаси несъвършената Гретхен от принудителни медицински експерименти. Романът обещава да предложи на читателите на Мариус Габриел дълбока и вълнуваща история, развиваща се в период на исторически промени и трудни решения. Книгата съчетава елементи на исторически фикшън и драма и изследва теми като любов, семейство и морални дилеми в сложни времена.